втори, винаги първи. За Стоян Чоков и Ринко Джек Бати Ганчо. С зорната да бъде. Вижте откъде те гледат. От Англия. Никога втори, винаги първи. Чека да продължава за момчето с телефона. Шо! Още пари от Кристиан. Чека да продължава. Колеги, от Стоян, от Емил Чоков пристигат пари за момчето с телефона да продължава Кичека. Никога втори, винаги първи. Колеги, от Агадели още пари пристигат за момчето с телефона. Кичека се казва никога втори, винаги първи. Я ще бе момчето с телефона. Момчето с телефона да продължава Кичека. Я ще бе. И за Ристиан специално. Браво на оркестъра. Браво за момчето с телефона. Довиждане.